хора... Кринджи повна. Добре. И какво става, хора? Мити is here. И какво става, хора? Мити е така... не. И какво става, хора? И какво става, хора? Мити И какво става, хора? Мити is here. И днеска ще правим ревю, да я знам как да го нарека, на новия Community Team of the Week в Phonebile. От днескашния победител е бил Wither Tiger, по-скоро тази седмичния. И ето го тъпия му Team of the Week. И искам да се извиня, в случай, че звука си ми звучи, сега съм Deep Throat, нали, с 10 магарите и 5 коня. И сега, какво ли ще правим? Ако имах пари, ще да отворя пак. Чакайте. Няма ли пак за 75к, бе? Очевидно няма. Окей. И докато отварям този Daily Player пак, искам да напомня на всички, че giveaway-ът за този профил още тече. Имате право да спечелите този giveaway до 1 август. Или по-скоро да се запишете, ама то, нали, българският език ми е изгубен. Древно нещо. Случва се. Така, сега имаме 84к. Кога да взема обаче сте 84к? FPS-ето. FPS-а ма тилтва. Ще повърна от този FPS. Ще се завърна, когато правя FPS-а. И би трябвало да съм се върнал, дано да не сече толкова. Само дано. И така, хора, както виждате, понеже искам да ви задоволя душичките, ще направим пак опенинг и за бил. И тук сме. Имам ликва с Ликуин. Ще правим пак опенинг на този сигурно. Ще оттока. Толкова се обичам този FPS кап. Любимото ми нещо на света просто. Така, малко ще трябва да се издържа на FPS кап. Да знаете, в друга лига съм, защото тъй. И в тази лига са взели също Пиру, обаче са близко до Модрич. Така че ще може да имате Модрич. Модрич. Така имам 84к. Така, момент. Понеже ще събирам и за Филип Лам. Ще сложа другите токени, където трябва. Ако искате да напишете в коментарите, да знам някаква нова идея за клип. Защото нямам идея за клипове, ако не е очевидно. Или ако искате 10 минути как се дип-тролтвам специално за вас, напишете долу в коментарите. Да. Супер. Омага, нямам ли. Тескостта на Слиона, бе. Цигани. Какво? Планс. Евент. Сега ще правим година и половина. Добре, Хуан, Мануел, Гарсия, какъвто и да е оня. Така, мисля сега да почва да спамя малко с Community Team of the Week, за да вземем токени и да можем да отворим един пак. И в случай, че събера някакви пари, имам 358 фа-поинтс. Какво ли не би било истински пак опенинг, ако не ги иска бия на един нормален пак, нали хора? Бабанк иска би 200
FIFA Points като аутист. Оле. Хала Мадрид просто. Оле! Оле! Оле 3 года! Иван Перси. От якото. Айде, един такъв пак, защото има много пари. Той ще стане пак саните, бе, брат. Бум. Ой, left forward. Добре, значи, така, ще покажа всички простоти. Какво ви трябва, за да вземете тъпия? Кой всъщност е мастър? Менди. Сега ще направим пак опенинг. Се надявам да не се падне никой от тези 4. Ще се върна след колко? 30 минути. За мен ще е 30 минути, за вас ще е секунда. Тъй, че... Добро начало. На трети пак от 15 и вече сме на Walcott. Перфе. Перфе. Средно. Колко ли струва? Момент. Иначе имам още 20 няколко пъти да оправя. Но за това имаме фила. Сега да видим набързо колко струва тия Walcott. Упс. Тайм-аут. Дано нищо да не сте видели. Мисля, че ще беше. Не. Двете са. И едно Л. Да. Сата. Ти види сега. Кич не е зле. Продължаваме. Аре, таймлапс отново. И така, готови сме. Събрахме колко? 21 токена, предполагам. Колкото мога да проявя. 24. Така, сега ще направим един бърз рефил и да вземем останалите токени. Бум. Аре. И чай, готови сме. Събрахме 30 токена, даже сега ще ги аутофилни. И нека да видим какъв грандиозен играч ще ни се падне на 3, 2, 1. Бум! Ох, колко неочаквано! Колко неочаквано! Менто, чува нещо набързо. Да видим на колко струва Пике. Оф. 9-2, охо! Охо! Damn, найс! 9-2. Охо. Ще да кажа, че ще да събирам за него, ама не. Аре хора, така, в случай, че ви е харесал клипа по чудо, ударете един лайк, долу в коментарите напишете нещо свързано с следващия клип, примерно какво да прави някакви тъпи чаленджове от този сорт. Така, 1 август, края на гивауея, запишете се тогава и в описанието ще бъде клипа за гивауея. И бъба!